Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и добре дошли в нещо съвсем различно от всичко до сега, което сте виждали в моят YouTube канал. Нещо, което между другото ми дойде като идея от Хари, от Хараламби Добрев. Съвсем случайно попаднах на едно негово видео, в което той просто гледа страшни видеа, кратки страшни историйки, кратки страшни видеа, което ми се стори доста интересно като идея, тъй като от години наред супер много от вас казват напри реакция на това, направи реакция на това. Аз никога изобщо не съм харесвал правенето на реакция на каквото и да било. Струва ми се супер тъпо да реагирам на нещо, но да гледам някакво страшно видео заедно с вас ми звучи като една готина идея. И заради това написах в Google страшни кратки филмчета в YouTube и попаднах на някакъв сайт, линк ще остава долу в описанието. Нямам представа колко окей е този сайт и колко окей е това, което ще видим. Може да е много страшно, може да има някакви гадости, може да има някакви... Нямам представа какво ще има. Затова предварително ви предупреждавам. По-скоро гледайте това видео, ако сте над 16 или над 18, защото виждам тук някаква газяга ли е това, не знам, някакви, не вярвам да има някакви голи, не знам, като цяло това е YouTube, все пак видеята са от YouTube, те имат, нали, някакви изисквания, не можеш да качиш някакви тотални простоти, така че предполагам, че ще бъде интересно. Дайте да взимаме гащите, да се настаняваме удобно и да видим lights out, се казва това, най-вероятно. Някакви лампи ще изгасят. A feature-length version of this film may be somewhat problematic. Тоест, ако беше дълъг филма, може би ще да има някакъв проблем или би било депресиращо. Но да. Но всъщност това колко е дълго? 2 минути. Това е доста кратичко. Би било... Добре, дайте ви имаме това, прозадайте ви имаме, че ми стане интересно. Каква беше тази гизяна? Имате ли звук? Аз нямам звук. Момент. Така, обратно сме в схемата. Вече имаме звук. Даже този звук май е доста силен. The film has been... това е... Явно това ще е нещо добро. Малко е малява. Айде. Леле, ти Мариана. О, а това съм го виждал, май. О, да. И сега ще се... О, сега се приближи. О, това съм го виждал. О, харесва ми идеята. О, сега ще е до нея, брат! Не, защо сгазяга? О, трябва да е зад нея сега. Това ще е за... А, то продължава. Аз май до тук съм го гледал. О, не мога да загасим лампириона. Леле ти, Мариана. Мене между другото ме побиха тръпки. О, гаса, как загасиш лопата и твърши, но някаква ръка е така. Някаква ръчичка ще се подава отдолу. О, няма да е отдолу. Ще е пред вратата, маняк. Или ще е зад нея. В леглото ще има някой. Това никога не се прави. Вади се картечница, ножове, евентуално. Защото така нямаш никаква визия към това какво се случва. Добре бе, защо бе? Вади се, търи, бягай, крещи, насирай се. Но не дей да стоиш така, защото така нямаме никаква представа, откъде ще ни дойде свингстер. И сега ще подадеш ръката, нали, то ще се докосне. Крипи речичката. Някой ще хване за ръката. Сега ще хване за ръката. Хваща се за ръката. В този звук. Какво стана? Някой штракна нещо. О, Саша е зад нея. Вече съм сигурен, че е зад нея.
О, машини, но е кеф, това е доста фън. Прожаваме ли? О, добре, имаше адреналин, имаше напрежение. Tuck me in is a straight up creep town. It's based on a two sentence short film. Ай, гледам. О, това е една минута само. Само една минута, маняк. Какво ще стане за една минута? Алекс. Bedtime, Alex. Време за лягане, ляга. Алекс. Can you check me in? Of course. Завидаме го. Good night, Alex. Нещо с... If I catch you, look under the bed. Бо? Of course. Sorry, buddy. А, нещо... Daddy, there's somebody in my bed. О, мага! О, мага! Чакайте! Значи, той каза, че има някой под леглото. Я чакайте, че аз това не го осъзнах. Sorry, buddy. Under the bed. If I catch you, look under the bed. Of course. Не мога да разбера, че е казано нещо look under the bed, т.е. да погледнеш под леглото. И той поглежда и вижда него там. И някой Daddy, долу... There's somebody in my bed. Някой му казва, че има някой в леглото. Той самия казва, има някой в леглото ми. Са, кой е истински от двамата? Оу, шит! Добре, това беше добро. Колко дълги да ги правим тия? Да гледаме по три видеа. Добре, това е по-дълго. Перфектно ще ни е за край. Я да видим. Sleepy Eyes. Good luck falling asleep after watching this short that turns the sound of wind chimes into one of the most frightening things ever. This piece succeeds in creating a creepy mood. О, добре, машини, още гъстук. Айде. Propeller. Presence. Sleepy Eyes. Това са някакви сънливи очи. О, много обичам такива, дето звънкат. Освен това има и тези азиатските. От сега сигурно, докато си и се затварят очите, ще вижда някакви работи. От то дори не се отваря. Дори защо винаги заставаме се обърнати на тази страна? Аз спомена се обърна от другата страна и ще извада някаква лека базука. Е така. Или свет на леки театрални прожектори. Има някакви моменти, между другото, точно преди да заспиш, в които някой път се случва, че не си сигурен, заспал ли си, или още си буден и си... Ей, боска! Оу, шит! Това май вече не е сън, а? А, време е да стана сатър. Добре, не отваря тази врата, бацка. Сега, ако не си с някакъв автомат. Още има някой в леглото. Добре, не е в леглото, но е кофти.
дърпаме чаршафа. И няма да има нищо. По-бързо, не можеш ли? Така, дърпаме се, сътър! Защо толкова бавно е моето момиче? Защо толкова бавно? Защо толкова бавно? Сигурен бях. Че няма да има нищо. Тук има котка, която явно и тя се насира. Какъв този звук? От нещо на земята има. Там ще трябва да погледнеш. И там ще има... О, тя ще трябва да погледне под леглото. Оу, шит! Батенце, вземете гъщук. О, не, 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 не. Под леглото ще има някакъв свингстер. Аз бих погледнал с горелка, примерно. Е, така да имаме една горелка отдолу. Обгорявам всичко и след това. Извинявайте, тук е случайно да има някакъв свингстер. Бай, всичко е наред. Саша е горе. О, не, Саша е тука! Добре, това не беше. Това не беше толкова топ, но беше доста забъркващо. Машини! Искате ли да продължаваме? Тук имаме още доста филми, малки, кратки филмчета. Споделете и вие в коментарите, гледали ли сте някакви такива страхоти и може в следващото видео да разгледам ваши предложения. Така че да, разтърсете се, намерете някакви свинщини. Аз мога да продължа с още такива. Хареса ми тази идея, определено. Смених малко чифтове гащи, прегледахме няколко кратки филмчета заедно. Ако ви изкефило това нещо, не забравяйте да цъкнете лайк. Дизлайк, разбира се, ако не ви изкефило. И да, споделете отдолу в коментарите линкчета към още такива страшни кратки филмчета, за да смениме заедно гащи. Чао, чао от мен. Всичко най-хубаво.